Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Днес заедно с монстъра ще цъкаме най-новото ниво, което е от оригиналните на играта. А знаете колко интересни са те. Освен това, разбрах, че е имало две нива, които изобщо пък не съм ги видял, че ги има. И ми стана чудно, защото аз супер много следя нещата около Human Fall Flat. Така че ако искате да ги играем и тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Имам и една малко тъжа новина за вас. Днес няма да има стрим, тъй като няма да бъда вкъщи и да. Така че петък вечер малко ще си починете от мен. И нещо изключително готино преди да започна, искам да направя един бърз анбоксинг и ревю на ето тези слушалки и да заменя моите с тях. Тъй като, както знаете, аз използвам такива от iPhone и по принцип не са кой знае колко неудобни, но тъй като целите са от пластмаса и ми правят рани в ушите, най-накрая ще мога да ги сменя с Logitech G333. Опаля. Уха! Прави ми супер яко впечатление колко готина е самата кутийка, защото имаме цялостно опътване. Как да ползваме слушалките, кой бутон за какво служи? Освен това имат и вграден микрофон. Може да видите и слушалките наживо изглеждат доста по-яки от това, което виждам на камерата. Така, една секунда само да ги извадя. Имаме USB-C порт, което значи, че можем да ги ползваме и за телефони, които нямат обикновеният 3,5 мм жак. Имаме си много яка калъвка за тях, така че да може да ги пренасяме по-лесно, а не просто да ги навиваме като баница. Имаме още два чифта гумички, които можем да ги заменим, по-малки и по-големи. И това предполагаме юзър менюа, който нас не ни интересува. Мале колко по-яко се чува и колко ми е заглушено всичко, брат. Аз нищо не чувам много. Буквално все едно съм си сложил големи слушалки. Но са мънички. Мани, здравей господин Сидиус. Започваме ли? Какъв Сидиус? Аз съм Дарк Мол. Същия. Падай! Не. Оби-Уан Кеноби. Смей, идваш. И ти. Пускам. Така. Автомобила с скала паднало е свачище. Да, пробито е отгоре. Чакай, мога ли да вляза в колата? Не. Ето насам сме. Стрелката сочи надолу. Монстре! Насам. Рани камъка, за да се покатерим, май. Ами аз мисля, че ще успеем да се покатерим и без това. Е, на това ако стъпим. И от това ако чакай, скочим. Чакай, знаеш как го правим, Готово. Чакай, защо ме дръпна надолу, бе? Монстре! Ние сме тапаците, колата се мърда. Може да я бутнем. Мърдам се там, ще да се опитам да я разбия. Не можеш да я разбиеш, давай. Може да стане нещо. Да. Така. Добре. Как пък ти дойде на мозъка да го направиш това? Изчакай ме! Не знам, викам се, защо ще има произволна кола, нищото. Някакъв щат на Америка ли трябва да бъде? Това не е нищо американско. Не. Америка. Това ма е карта. Америка. Така, виж, имаме купче. Това купче трябва да го сложим някъде. Чакай, има тук някаква врата. Предполагам тук в средата. Или е там на това. Или по-скоро да го използваме, за да се покатерим. Чакай. Може, имам идея, сложи го върху дънера. Не, и тук. Да се покатерим на това. Да, трябва да се покатериш по мелницата. Ай, заклещи се стои. За нищо. Да, трябва да се хванем за мълниците нагоре да тръгнем. Ръцете ми се хлъзгат, защо? Защото не се хващаш. Напротив, хванах се. Така. Господин мелница. Не бе, ръцете ми се хлъзгат. А сега съм на мелницата, гледай сега как ще качакат хората. Мръдни бе, брат! Хванах се! Така. Помощ, заклещих се. Къде бе? Цвекито! Помощ! Това тия ядящите хора цветя. О, мърси. Мухоморка. Чакай, те не ядат хора, ядат бобулечки. О, виж, ой! Какво направи? Виж, има кроубар в кенефа.
Čakaj. Mi da, asi ja večer mi treba to krobar. Аз го разбих собствено ръчно. Ами по принцип да, обаче... можем да го вземем все пак. Има нещо, някакъв хикс тук. Чакай, някакъв... чакай да разгледаме първо бе. Има още вагони. А, това е пъзел с вагони. Пъзел. Пъзел с вагони, да, трябва да ги избутаме така, че да преминат. Тук има... някакъв контакт има, стой. Да, това го дърпам насам. А Хикса трябва какво да го направим? Не знам. Абе, виж, мога да се покатеря по това. А, това се отваря, човек. Трябва да се покатериш и да пуснеш нещо в статуята върху Хикса. Виж, тук има кабели. Стой, в това има кабел. За тези кабели, къде е кабели? Е, тук вътре, стой. Ох, брат, как се изтървах. Чакай, това се отваря. Ти отвори едното, аз другото. Добре, ох, не успях. Стой. Ето го. Взимам го. И виж. Значи в другия вагон трябва... Не, къде може да е другия кабел? А, ето тук това да ще го вържем. Аха. Стой сега. Служи го във вагона, аз ще потърся червения кабел. Червения е нагоре, по това трябва да се покачиш. А, значи, добре. Сигурен съм, няма на къде друга да бъде. Така, добре, свързано е. Идвам с теб, аз съм готов тук. Нещо съм забравил да се катеря в тази игра. Я също. А, маршмело. Чакай, мисля, че ще спи тук раз. Ай, на здраве. Ще бием с маршмело, искаш ли? Яш. Лазерни мечове! Бой! Няма бой, с два меча, макай се. Взеха чигмант, изпечи си го, взеха чигмант. А, добре, чакай, искам. Абе, вземи втория, бе. Ти се качи като баба няга на него. Айде, дай, оп. Пекна ти маршмело. Диги. Ама тук няма нищо друго, нали осъзнаваш? Стига си да пипа, бе. Аз съм... Ето го червения кабел, видях го, видях червения кабел. Къде? Ей, тук е, назад. Още къде отиде? Аз ще взема маршмело. Добре, назад. А, на здраве. Така. Ето насам. Не. Абе, ей, по това бе, човек, той Хикса е бил за това май. Чакай. Не, дръж го, не трябва да потегля монстъра, дръж го, бе. Чакай. Малко така трябва да си оставя маршмело. Стой. Ето така. И сега от тук да се покатеря нагоре. Опала. Което ще стане бавно. Айде! Но, бавно, но слабно. Така, какво стана монстъра? Хелло. А, как се качи? Има една по табелката, може да стъпиш върху нея. А, оф, аз го направих по трудния начин. Така, взимам това. И сега какво ще стане като го свържам? Я да ви... Има някаква порта, ето тази порта ще отвори червената. Така. Дори гото с кабел вътре. Помогни ми. Не беше откъснеш другия, добре, вкарай го, вкарай там. Не мога да видя дали съм го фан, оп. Не бе, ти го откъсна. Много е късо. Да, трябва да го дръпнем насам. Чакай, кабел е останал долу под машината, взимай. Чакай. Брат, защо е? Цъкам шиф, за да се наръпя. Опа! Айде, вдига се! Влизаме! Това е някаква планина, май. О, буре! Удри! Ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля! И аз чупи това с виното. Аз ще направя. Давай! Изтече ракия, дара някой тя. Чакай, фенера ще щупа. Шнай! Можеш. На нормални. Давай нагоре да се качим, чакай. То също на къде сме? Май ще ни трябва обаче кирката, така че ще я взема. Да, обаче на къде? Чакай. Излизай. Излизай. Всъщност трябва да го накараме това да работи, май, да. Това не работи. Да, ще го шибна с кирката и ще работи. Е! На другата страна сме. Ела насам. Не, оставам кирката, че не ми се занимава. Чай, това върти ли се? Това се върти! Врат. Мисля, че има въжен мост. Да, отвори портата. Трябва само един да мине. Не, и аз мога да мина. То си остава. А, така е. Май. Това ли беше към... Не! Транспортата! Монстъре! Монстъре, отвори ми! Монстъре! И как не се отвори, извинявай много. Разбрах! Виж. Гледай се, коста. Оп.
Не, няма да успееш да я разбиеш. Трябва да разбиеш. Чакай, не прави нищо! Не прави нищо, ще те изпусна, изчакай! Моля ти се! Стой! А, стой, ще го удара без диска! Удари. Монстре! Не мога да спра! Ще те убия. Паднах от багера. Добре, не връщам го на последното място. Въобще не съм бутнал стаклята. А, разбрах за какво е кирката. За да залостиш това тука и да не падна е вратата, стои. Проди си я залости. Да, ма ми трябва помощ. Хей, къс. Има горе, само ле. Аз я залостих без да слагам кирка. Аз знам как мога да те кача горе, Васе. После. Чакай. Това ще хареса. Кво счупи? Кво счупи? Ето тази статуя. Ай, паднах! Не видях, че има дупка. Браво. Е, това е като някакво гарне. Тази статуя счупи. Браво, монстре. Не я видях. Виж, виж. Трябва да се засилим. Защо? Трябва да разбием стената отпред. А, давай! Ама, по принцип не трябва. Чакай, то трябва с шибането. Да, искам аз, ти счупи вече. Чакай, имам друга идея. Искаш ли да се пробвате прехвърля над стената с това? Закачи се. Не, искаш ли ти по-скоро да се хванеш на топката и аз да шибна с тебе. Така, готов ли си? Засилиме, не, още. Не, стой, не, загубина. Опа. Ти направо, човек! Трябва да минем с количката. А, трябва да разчистим пътя обаче, ела. То хубаво ще минеш. Ще ги избутам, брат, закуши. Да. Дай просто. Най-много ти я бъгнеш, стой малко. Там е специалността, вчера в ролплея всичко бъгнах. Имаше... Аааа! Не бой се, аз знаеш какво имах? Имах забита вилица в ръката, такова найлонова турбичка в ръката и накрая още нещо бъгнах, не помня какво. И не може да беше с F. F9 ли беше, кое беше? С най-неф, беше ли с най-неф вчера в Лопля? За 5 минути бях само, с черен. Защото аз, понеже ми писна вчера да работя и си купих храни и почнах да ги раздавам на всякъде безплатни сервера и някакъв го приклещих с Ауди в една заглушена улица. Не съм бил. И ми се измъкна. И хората крещят Васил. И свикам този бял шут, значи съм аз. Аз не мисля, че трябва да го прекараме. А, не, трябва май. Ама ще минем без него, монстър е ла. То не мога да мине. Да. Без това не мога да мине. Оп, закрещих се. Разбира се, загубихме си времето. Е, тя както си ме кефят, защото искам да бръкна да видя. Това яде ли са отгоре? Мисля, че има... Да, доста готини както си са направени. Леле, хванах се на косъм. Така. Браво, ти са... Споко. Аз са как ще си хвана за това? То ще се върне по принцип. Аз направих сейв така или иначе. Добре, доста по-приятни нива са направили отпреди. Мисля, че трябва по камъните. Да, купчето на Рубик. Давай, майстор на гипс картони! Атомодьор. А! Как скочих така, ако не е тайна? Отсечи дървото. Е, ти го отсечи, аз нямам братва. Да, братва май ще ни трябва. А, всъщност да. Сега ще видим, стой да се кача. Мале, това е много дебело. Ще те изчакам, за да си го бъдеш. Добре, горе съм. Пътя на къде ни е? Опа, здрасти. Стой. Ето на там ни е пътя. Въжения мост е. Жига погода. Не бе, защо го хвърляш, бе? Глед как го оставих. Няма да коментирам. Айде, оп! Добре, че не го заклещи. Това блок ще трябва да го свалим от тука. Сещам се! Стой. Не си. Само дали ще успея обаче да го направя. Чай ли дали мога да отсека дървото с братвата? Да, трябва да можеш, май. Това трябва да го свалим от тука, нали? Е оттам, за да се покатерим. Да, ето тук трябва да го поставя. Върху тези две дъски. Брадвата е безполезна. Също мога да направя едно нещо с брадвата. Гледай. Ох бе, не по мен. А, гледай как се разчекнах, стой. Ето тук май трябва да оставим кутията и сега да се катерим нагоре. Да, ето тук наляво сега може да се качим. Стой бе. Животински звуци, топ. Пусти ме бе, щупи ми кръста, Господ иска. Не, доктор Ливайн ще ме съди. Айде бе, монстре бе! Брат, мене ме засърбя на съда, докато ме пуснеш. Гери, пак ме хвана!
Герой, ти сам се беше хванал за теб. Има самолет! Има самолет! Човек, ще летим, ще летим. Идвай. Ще летим или ще умираме? Ми едно от двете, не знам. Набрих си. Трябва да се набереш обаче. Стой. Така. Аре бе. Набери се бе, Дарт, мога си имаш силата. Добре. Тук съм. Помощ, много съм дебел. Готово! Гледай го мързеливеца! Мисля, че трябва да махнем това отпред на перката на... Я? Стой, трябва да го откачим отгоре от дървото, бе. Аз съм тука, стой. Не бе, първо тука трябва да го откачим. Не, само от едно място трябва да го откачим. Е, да де, от тука е по-лесно. Дърпай. Чакай. Оп. Леко само витлото. Готово. И сега? Трябва да му дадем гасмане. Трябва да прекараме над крилото. Стой, прекараме го над крилото. Оп, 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 оп. Готово, издърпахме го. Давай сега, бутай, хвани от другата страна крилото. Хвани за крилото и бутай напред. Давай. А, гледай колко по-бързо стана. Подскачай. Давай, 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 давай. Да удариш както са. Няма да го ударя, споко. Далеч съм и то доста. Добре, опа. Готово. Заклещихме го. Не може повече напред. Качай се по него. То пък и много близко ни го даде. Опа! Добре, горе съм. И сега? Аз се заклещих. Ти ли няма се заклещиш? Ай, тука са нагоре трябва по нашинския начин. За главата ми. Давай. Давай! Давай, ама то моля мога се набере. А така, стой всъщност надолу с главата. А, перфектно, ето. Не. Скачай, скачай! Хвани ме са, хвани ме за главата, хвани ме! Хвани се за едната, хвани се някъде, моля ти се. Так е за стълба. Дай, хвани ми главата. Добре, пускам се, стой са. Давай, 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 подскачай! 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 Подскачай, подскачай! Готово, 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 тук съм. Добре. Тук няма сейф обаче. Стой, няма сейф. Ще се метна. А, леден блок. Ако го изхараме от сянката, помниш, че ще се разтопи, така че внимай. Да. Ласе? Сейф направих всъщност. Чакай, насам има нещо. Стой. Има път. Така, този леден бок може изобщо да не ни трябва. Не знам. А, не! Има някаква кутия. Виж. Тя е като животинска кутия. Аз дори не знам къде отиде ти. Чакай. А за какво е? Видях какво трябва да направим. Какво? А, тук има кабели! Ето, тук трябва да се покатерим. Чакай. Чакай, ще разтопи да дълът. Или не имам по-добра идея всъщност. Много по-добра идея, за какво ми е дед като мога. Може да къде видя кабели? Не са за сега. Това асансьора отдолу ли е? Пуснах някаква музика. Ай, тя тръгна надолу! О-оу. Аааа, монстър е, за да не се разтопи блокчето лед, трябва да качим горе ето тази касетка. Като трябва да се върнем за кабелите. Ето единия кабел. Чакай. Монстър е, свърши малко работа и намери другия кабел. Друга работа ще свърши много по-полезна. И тя е? Ще разбереш как я направя. Паднах. Да му се не види. Опа. Така. Има телевизор. Ама червения кабел не знам къде е. А е най-лошото, че дори не знам къде трябва да го захраним. Ох, мали щях да се пребия. Къде и с какво трябва да го захраним? А, ето го червения кабел, бе, той е бил точно тук. Само за хранка ни остана.
Монстъре. Не. Ще помогнеш ли за тъпия кабел? Разбира се, всеки момент. Ти сега ще го минеш без да отнесем купчето лед, нали? Да. И за какво? Като можеш да сме готови до сега. Чакай. Опа, извиняй. Направи сейф ли? Да. Браво, монстъре, браво. Ева при къщичката. Стой. Стоя, чакам те. Чакай. Една секунда. Знаеш, че аз не минавам нещата по обичайна начин. Да, обаче аз си мислих, че няма друг начин за минаване. Еми аз просто се катерих странично по планина. Добре, аз обаче ще си го мина по пътя, по който си трябва. Тази врата е зад началото. Аз си намерих генератора. Искам поне да си го кача. Ето така. Качвам се. Добре. Това ще тръгне ли? Еми чакам асансьора. Ето! Аз ако ти кажа, че не знам добре къде има асансьор. Монстре! Да. Помощ! Трябва да ми кажеш къде си. Помощ! Къде е асансьора? Стой! Идвам. Стой малко. А, какво направиш? Они разпълна всички. Стой. Стой да видя дали нещата са запаметили. Секунда. Стой тука. Не! Еми, не се е запазил. Това защото го мина, ей! Ще те пребия. Ами, тъкмо намерих генератора и се хванах. И ти да не си спазвам правилата, какво да направя. Трябва да разтопим това. Трябва да разтопим... Давай, давай, давай. Яка, яка, бака, ви! Йо, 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 йо. Дръж, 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 дръж. Давай, браво, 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 браво. Чай да му подпаля едно друго. А! Какво? Какво стана и сега, какво като го разтопихме? Леда се върна! На моя екран няма лед. На моя екран няма лед. А, аз не мога. Ама какво трябва да стане? Трябва да се покатерим от тук. Не, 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 не! Трябва да се покатерим по него, ето от тук. Виж. Той. По това. Ето така. Опана. Разтопи ли ти се реда? Къде си бе? Монстър е, пак ли читна? Не, не, опитвам се да чит. Мога ме видиш къде съм, при самолета съм, при синя да. Самолет. Аз обаче съм отгоре. Чакай. Ела при мен, защото ще направя нещо, не върна гледаш. Така. Типа си тежък самобиец. Стой са. Аз съм най-доброто макаши. О, добре, хвана се. Как успя, бе? Дъх, бич. Не, аз паднах! Чакам те. Добре, аз не знам... Ще го... Аз не знам на тебе как ти върза да си минеш най-спокойно, не върза, без да скачаш. Да! Аз скочих. Така... Мале, за една бройка се бях отрепал. Не! Пусни ме! Аз съм първи! Тук е нещо горе в очи, тежко! Сейв! Направихме го! Така... Горе сме и... Май трябва да се изстреляме. Чакай бе, пусни ме бе! Защо ме държиш сега за бога? Пусни ме! Пусни се, пусни се. Ще пусни, няма. Пусни се от стената. Айде. Не! Годжун, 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 джун, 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 къщичка. Какво има в тази къщичка? Виждам изхода. Ето откъде идва от снега. Тази машина го създава. Да, и на тук е изхода. Ама ще ме пусташ ли да вляза? Е! И са на къде? Трябва да... Аз си топна ръката, чакай да вляза към мен. Чакай. Откърти таз. Така, така. Не, гледай как се промуши дебелака му!
Ей! Това е края ли? Да, това беше края. И така хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, искате да гледате следващите възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.